Здравейте! Вие сте с месечните новини на телевизия МН. Аз съм Денис Григоров. Нека видим последните новини. В началото на месец март учениците, учителите и служителите в професионална гимназия по аудио, видео и телекомуникация Александър Степанович Попов взеха активно участие в националната кампания по кръводаряване. Благодарим на всички за участието. През март обявиха резултатите от националния конкурс за ученици на фондация Мадара за по-добър климат в училище. Целта на това събитие бе да насочи интереса на децата и юношите върху възможностите за подобряване на взаимоотношенията между връстниците, за справяне с проблемите на враждебност и насилие в класа и в училището. В конкурса взеха участие повече от 500 ученика. Конкурсът стимулира 87 класа от цялата страна да потърсят нови идеи за разнообразяване на училищния живот и за подобряване на взаимоотношенията в класа. Церемонията по награждаването се състоя на 16 март 2012 година от 11 часа в Националната библиотека Св. Кирил и Методий в град София. Трета награда за идея получи Георги Тонов от 12 А клас. Фотоконкурсът спечели с първа награда Александра Цонкова от 9 Б клас, а поощрителна награда за идея получи Моника Цветанова от 12 Д клас. Нашата гимназия за поредна година участваше в състезанието по гражданска отбрана. Състезанието се проведе под патронажа на Столична община. Отборът ни се беше от 4-членен екипаж с ръководител Ана Делчева. По време на състезанието имаше много различни по вид и трудности и изпитания. Нашите състезатели бяха добре подготвени за различните трудности. В началото имаше изпитания за действие при земетресение. После минаваха изпити как се сглобява и слага противогаз. Също така как се обеззаразява продукти и как се борави с пожарогасител, както и как се дава първа помощ. Имаше състезатели от други 9 училища, които ни бяха доста голяма конкуренция. Предварително подготвените ни състезатели срещнаха доста силни противници. От 20 до 22 април 2012 година пред Националния дворец на културата се проведе 7-ми фестивал на българското образование под патронаж на министъра на образованието, младежта и науката професор Сергей Игнатов. Тази година се проведе под мотото „Партньорство в образованието“. Задачата на фестивал беше да се представят образователните институции, да демонстрират стила и визията си от пиар екипи. Представени бяха презентации на постижения, на разработени и реализирани проекти, на идеи за бъдещи дейности. Активно участие взеха ученици от нашата гимназия. Представихме училищната дейност, специалностите, които се предлагат в училището, проектите, по които работим, извън класните дейности и заниманията на учениците. Раздавахме на посетителите рекламни брошури с информация за дейността на нашето училище. Обменяхме опит с другите участници по училищните дейности. Активно се включихме в провеждането на игри на открито. Гости на откриването бяха кмета на Столична община Йорданка Фандакова, министърът на физическото възпитание и спорта Свилен Нейков, председателят на Българския олимпийски комитет Стефка Костадинова и други почетни гости. По традиция фестивалът започва с шествие на училищните знамена, оркестри, танцови формации, мажоретни състави, карнавални групи и други. През първия ден се представи фотоизложба на моста на влюбените на ученическите фотоклубове по проект „Успех“ на Министерството на образованието, младежта и науката. От нашата гимназия участие взе Майкъл Стефанов с фотоснимка на интериор. Открити още бяха арт-сцена в лятното кино, международна научно-практическа конференция, иновации и интерактивни технологии в образованието и ученически форум „Твоят начин да участва“. Втория ден пред 134-то СОУ Димчо Дебелянов се проведе среща на училищните телевизионни екипи с телевизионни екипи и професионални медии. В лятното кино беше проведен и ученически форум „Твоят начин да участваш“, организиран от Български детски и младежки парламент. Фестивалът беше закрит с заключителен концерт на училищни формации, проведен в лятното кино. Нашият български народ от веки веков има своите будни личности, които са носили в сърцата и умовете си светлината на истината, мъдростта и любовта към хората и своите смели и всеотдайни дела са повдигали постоянно духа ни и са укрепвали волята ни за живот, напредък и добротворство. Паметта на всички тях честваме всяка година на 1 ноември. Сред тях свети и неугасима светлина и името на великия българин Петър Димков, народният лечител, безсребърник, излекувал десетки хиляди хора от цял свят, бележитият родолюбец и мислител, един от строителите на третата българска държава. Той организира възстановяването на народната къща на Васил Левски, съхранява и укрепва Аспаруховия вал, изгражда портала, триумфалната арка на приморци
и прекрасния парк-музей Владислав Варненчик във Варна. Той е 67-ми сред най-влиятелните българи в нашата история. 2010 и 2011 година минават под знака на Димковия юбилей и на редица изяви в националната програма 125 години Петър Димков. Една от тях бе националният конкурс за литературно творчество и рисунки, в който взеха участие ученици от нашата гимназия. Спечелихме специалната награда, една първа награда, 2 трети и една поощрителна в категорията за есе. Повече информация за събитието вижте на сайта на училищните медии. На 2 май 2012 година училищните медии съвместно с историческия клуб проведоха честване по повод 136 години от Априлското въстание. Водещите Александър Койруков, Александър Цонкова, Микаела Анатолиева, Валентин Василев и Александър Касабян проследиха заедно с публиката историята на въстанието. Участниците в училищните медии бяха подготвили клипови и кратки филми за Панайот Волунов, Райна княгиня, Тодор Каблешков, Баташкото клане и други. Всички с интерес проследиха историята на това велико събитие. Благодарение на подготвеното от Борислав Маринов озвучаване, цялото събитие се превърна в завладяващо и провокиращо размислите преживяване. Най-голям интерес събуди краткия филм за зверското Баташко клане, както и разказите на водещите. Всеки бе замислен на това какви страдания и мъки са търпели нашите предци. Още за изявата по повод 136 години от въстанието можете да видите на сайта на училищните медии, който е www.medien-club.hit.bg. В навечерието на Деня на българската писменост на 8 май се проведе тържествено честване под формата на представителна изява на училищното радио ОН. В събитието взеха участие училищният вестник от 14 до 18 и клуб Ние българите. Събитието премина в 3 основни акцента. Официална тържествена част, организиране на фотоизложба и прожекция на създаден от училищните медии филм, посветен на глаголицата. Изложбата е подредена в фоайето на първия етаж на гимназията. Всеки от клуба нарисува глаголическа буква. Изложбата се състои от 20 малки и 3 големи картини. На тях са изобразени не само глаголически букви, а и иронически знаци. Буквите са нарисувани с моливи, фломастери, пастели и бои. На 15 май 2012 година в професионална гимназия по аудио, видео и телекомуникация Александър Степанович Попов изпрати своите абитуриенти. Началото бе в 10 часа. Директорът на гимназията инженер Мирела Хитова произнесе тържествена реч, с която пожела успех на завършващите. След това в съпровод на фанфари беше изнесено училищното знаме. Всеки клас излезе навън, броейки с пълен глас от 1 до 12. Ако не друго, зрелостите доказаха, че могат да броят до 12. Наградени бяха ученици с отличен успех и учениците, които са се отличили в извънкласните дейности. Екипът на телевизията пожелава успех на всички зрелостници. Гледайте ни и на сайта на училищните медии, който е www.medien-club.hit.bg.